Моторните неврони са едни от най-важните клетки на централната нервна система, които се разпростират от гръбначния мозък до цялото тяло. Те контролират мускулната функция и са необходими за движението и дишането. СМН-протеинът за преживяемост на моторните неврони е от съществено значение за правилното развитие и функцията на мотоневроните и е ключов за нормалната функция и растежа на мускулите. Намаленото количество СМН-протеин причинява тежко заболяване, което засяга приблизително 1 на 10 000 новородени. Спинална мускулна атрофия или SMA. При здравите индивиди има два почти идентични гена, кодиращи SMN – SMN1 и SMN2. По-голямата част от функционалния SMN протеин се произвежда от SMN1 гена. SMN2 генът, от друга страна, има алтерации в ДНК секвенцията си, което води до дефект. Този дефект има последици в един регулаторен механизъм, наречен сплайсинг. В резултат на това, този ген продуцира ограничен брой функционални ИРНК копия и само 10 до 30% функционален SMN протеин. При хората с спинална мускулна атрофия, SMN1 генът се инактивира чрез мутация или делеция, така че те въобще не могат да продуцират SMN протеин. SMN2 генът не произвежда достатъчно SMN протеин, за да поддържа функцията на моторните неврони, което води до загуба на мускули и до тежко увреждане на двигателните способности. Сътрудничеството между Roche, PTC Therapeutics и SMA Foundation доведе до откритието на орално приложими молекули, които могат селективно да коригират сплайсинг дефекта на SMN2 гена. Това може да позволи да се произведе достатъчно функционален SMN протеин, дори ако генът SMN1 е неактивен, какъвто е случаят с спиналната мускулна атрофия. В животински модели на спинална мускулна атрофия, съединенията позволяват на животните да оцелеят, да растат и да развият нова нормална нервно-мускулна система. Стоенето, ходенето, дишането, нещата, които приемаме за даденост, са трудни за хората с спинална мускулна атрофия. Ние работим, за да променим живота на тези пациенти и на семействата им.